кажем. Здравейте хора, аз съм Емо Янков и гледате втори сезон, първи епизод на оцеляване с братовчет ми и сестра ми. Да, и както виждате с тази ябълка, Дълновци. не диамантата, не айрана и това. Това както виждате е Дидо Ди Крис. Златото, да го наречем така. Не са чоятнати, пак трябва да обяснявам. Явно всички знаят, но понеже някои не разбират, взехме ги в работилницата, има чест. Ни те. Или ковачница. Да, нещо такова. Така, този епизод няма да е много интересен, както знаете, първите епизоди са винаги като пълен хуй. Като пълен фейл. Ще бъдат към 14 минути епизодите. Ще ги снимаме 2 пъти на седмица, може би. Не ще качим още един. За извинение, дет не сме качвали толкова Време аз един месец някъде. и аз ти от сборката БГ и там какъв беше. Бота ни в БГБ. Беше. Правиш бе. Добре, това Така, е за тебе. Така отивам. Извинявайте, ако се чува някакъв шум. Това мисля, че е от пералната. Или от някъде горе, или от не знам с какво. Днеска е 4 март. То днеска ще видите клипа. Той има за обича. Както знаете, във всеки епизод трябва да се набавим дърва. Да я тръгвам да ходя за дърва. И аз да ви кажем, понеже ще правя такова, кажи го де, нали ще правим къща далече, иначе измисли пътя, защото да знаем такова, къде се намира. Защото после ще пусна от една програмка наречена мултиплеер, там е за много хора. И просто не искам те тук рушат за дърва, мързи ги да обработват дърва и някакви такива работи, затова се правим къща надалеч, пък и да е самостоятелно. Може не винаги епизодите да бъдат с братовчетка ми. Или пък са страни. Да, но на 50%. Защото тя е до 5 часа на училище. 50% ще бъдат клиповете ми с братовчет ми. Мисля, че, защото по някой път аз като нямам кой да правя снимам клип, ако е свободен ще се отваря. Клиповете ще са някъде към Стана много топло. 14 минути. Да, тъгно. Аз съм на комп, както виждате. Да, и може да си го направите от самия Майнкрафт или Аз мога да направя клип. ако играете крафтинг, да, я ще направя, понеже и той има канал и аз имам канал, абонатите от неговия канал ще видят и от моя. Стана баси бъга. И само да ви кажа, последния ми клип, който качих, Бък на Макс. не с Shadow Hicks, прочетете заглавието, само за повече гледания, защото И не хейтвайте. да, защото нали, някои могат да помислят копирвач, ти копираш за повече абонати, пък то пише само за повече гледания, защото най-много гледания ми клип, мисля, че е към 60 гледания. Аз правя меч, ще го направя с... Аз събрах 19, колко събрах? Аз Необработено обработено имам към 19 ли беше? 33 май. Аз 21 необработен. Че това е чувам да го обработвам. Сега може да се чуе един много тъп звук. Като се чупи накрая, ама да се прави. Трябва да го заглушим някак си. Още китайците не са измислили как. Опа! Така малко, ще се видим зор. Въпреки че има неща.
Добре, слагай се. Ще По-стъпата работа. спра клипа за малко да кажа на братовчет ми нещо за продължението на клипа. Чакай, аз ще го спра. Прахме се. Аз съм в много тъпа ситуация в момента. Така, това е последното, което Ох, е тъпо айде си сами. И сложил както трябва. Ние сме с програми, някакви читърс, Иде. както виждате. Замахай се. Как мога да реши това бира? Аз не знам къде Трябва ми храна. къде сте. Аз имам. Такова е. Бери от тези деца сяни. Окей. Аз ще вземам такива книги за това. Тая поредица, този път обещавам, че ще бъде към 20 на епизода. Да, и аз така, че от предната... 2-3. Да, не към 6. Последната стана много объркване. Започнахме училище. Пак сега вече знаем, то не че и сега не сме на училище, да? Ма сега ще знаем какво да... В принцип, сега... Няма. Аз показвам умения. Чакай. Така, аз ще да обработвам да. Трит. Трит. Виж какво има. И са отключени. Трит. Как да го направя? 33 такова, но ще може да намерим. Ти е добра оферта, ама вече ти. То се продава ли? Да, това да би мене. Три. Трябва да кликнеш. Показва ли ти? Ба. Ето пак също. Много тъпи оферти. Трябва да се скрими някъде. Да идват зомбите да ги убият. Трябва такова е, че Трейд, бе. правиш такива. Всеки да има такива, Аз ще направя не кирка, ми такова. Охо, то сдава. Не този е. Не е мералди. Какво ти даваш? Виж. Дай на мен го направи. 8 злато за един емералд. Злато? Да, 8 злато за един емералд. Къде отидохме? И злато. Аре се. Ей, ти взели го? Трудно сега нямам злато. Така хора ще се върнем, когато стане ден. Да, не, аз по-скоро няма спирам. Добре, аз няма го спрещам. Ти... Мисля да... Аз имам 5 такос. Сестра ми не се вижда в този клип. Крипър. Ама така ще се правим. Честно. Гръмна до тебе. Не. Такова Правя 6 такива. Виж Иво. Зомби на такос. Какво? Да, малко. Малко... Не ти сме такова. Малко зомби на парк. Те правя табелки за всеки на Къщи. чест. Не, правя един двоен чест и после го чупим. Вземем нещата и като си правим такова. Точно тук гърна крипъра. Трябва да ги взел. Ти какви работи имаш? Две такива имаш само. Айде. Защото сега никой няма влиза и заради това ти ги оставям, защото тия лакомници. Има за вас една ябълка, злато и гол. Трябва да се заклещим някъде. Някакви силендори добри. Аз ти той. Има ли айрон вътре? Да. Закри се ябълката. Така ще си направя. Кой са от този скрипът? Една такава кирка. Хило, ако правите. Аз стивам. Ако правиш. Един такъв меч. И брадва ми се да си направя. Този целулите и ще да. Аз съм решен да бъде тук. Малко не подреди инвентара. Ей, ти ми взе левелите. Все едно. Той нищо не ми дава за мен. Така да има по-хубави работи.
Не ми е дал. Така. Направо Единственото, което не можем. Малко е неподредено, ама... Сега няма как да направим овци. Вие ли щупихте те? А да намерим овци. Да, защупих. Оф! Крипър! Гръмна! Кажи ми. И пак ме уби! Дед беше зад мен, ли? Крипър. Един в къща. Но гръмна... Ничего не го убия. Така, сега ще направим и продължение. Криса, ти много дърво си имала. Снимаме от телефон. Сега ще дам. Снимаме от телефон Ти и си мала- от 15 минути, поне 2-3 дена, най-много седмица, не може да се качи. Иво! Ти ги вземе. 13 минути ще бъде. Този клип ще направим продължение. Сега ще го качим, ще направим докато се качи, ще направим продължението. И до скоро. Не, аз ще имам до 13. Това. Сега просто ще спра клипа, докато стане ден, защото нямам И аз какво ти. да правя. Айде, чао. Надявам се да ви е харесал. До скоро, абонирайте се, както дадете дайте голям палец нагоре. Струшите бутона лайк. И надявам се клипът да е И харесал. добър Както паркурист. ви казах, Когато си добър паркурист. абонирайте се и Дънк, Бай, бай. дънк. Айде, чао.